Днес построяваме този легов сет на Fortnite. Бусът от Fortnite изглежда гърбо на кутията. Време е да го отворим. Клип номер 2, номер 4, номер 5, номер 6, 7, номер 8. Инструкции как да се сглоби. Това е собствените части от сета. Ето какво направихме до момента. Това е основата на автобуса. Седалките сме сглобили. И стикери, които трябва да залепим по автобуса. Тук ви показвам, че вратите на автобуса се отварят. Ето и отпред как изглеждат нещата. Ето и как изглежда покрива на автобуса. Тук ви показвам крайния резултат. Като цяло едно от любимите ми легота до сега, които съм правил. Коментирай кое да е лошото лего.